сняг и течност за чистачки. Течност за чистачки минус 20 градуса, 5 литрови туби от порядъка на 5 лева на тубата. 5 лева на тубата, М комплект Костинброд, и дори не е замръзнала, виждате ли? Значи при минус 15-16 градуса, ето, дори още не е замръзнала, което означава, че нашата течност за чистачки не се бои от студовете. И виждате какво количество има тук. Достатъчно количество за половин София за един месец. Драги мили, мои съселени, братя, мои сестри, течност за чистачки, на едро, на дребно и готова за употреба, която не променя боята на автомобилите. Защото имаше една течност, която оставаше следи и измиваше боята на автомобилите. 0888710202. Звъннете ми, ако искате по-голямо количество. Иначе и ги има в магазините на М-комплекта.